Днес ще поговорим за възстановяването след тренировка, което също е особено важно в процеса на изграждането на едно по-хармонично и атлетично тяло. Основните аспекти, които трябва да следим при едно възстановяване и дали ще за преди тренировка или след тренировка, това са водно-солевия баланс, а именно и хидратацията. Да не се дехидратираме, т.е. по време на тренировка трябва да приемаме също течности на малки глътки. Може да са някаква изотонична напитка или просто вода, но не трябва да оставяме тялото дехидратирано. Другият важен аспект от възстановяването за след тренировката и за през целия ден, това е наличието на така наречените антиоксиданти в нашата храна и в след тренировъчния ни прием, тъй като при усилие тялото ни засилва обмяната, съответно повечето отпадни продукти трябва да бъдат отведени и антиоксидантите вършат тази работа. Такива са витамините С, А, Е. От добавки, които може да ползваме, са алфа-липоевата киселина, също има добър ефект. От натуралните продукти в случая такъв ефект имат сушените плодове, например кайсия, сушена, червени боровинки, сушени сливи и съответно другите аспекти. Това са да заредиме енергията и да дадеме пластичен материал, т.е. белтъчини, протеини, които да захранат мускулните ни клетки. Сега ще ви предложа един протеинов шейк за след тренировка, който включва само натурални продукти. Съответно, може да добавите и такива на прах, готови, но за начинаещите по-удачно е да включат така наречените концентрати и протеинови добавки в последствие, след като вече имат някакво усещане за това как върви тяхното възстановяване и дали имат нужда от такива концентрати. Шейка включва обикновени яйчени белтъци, за предпочитане да са сварени, 1-2, извара 1-2 супени лъжици, като белтъците, яйчените съответно ни дават бързо усвояем протеин, изварата по-бавно усвояем протеин, кисело мляко 1-2 супени лъжици, пшеничен зародиш също 1-2 супени лъжици. Пшеничният зародиш, ако някой има непоносимост към глутенови продукти, може да се замени с така модерните напоследък чия. Съответно може и да са киноа или амарант. В диетичните магазини може да си изберете един от тези продукти. Съответно 1-2 супени лъжици сушени плодове, както вече споменах, кайсиеви, слива или боровинка, като тези сушени плодове съответно в този сезон летния могат да се заменят и с свежи, може да е резанче пъпеш или диня, или купичка малини и ягоди и въобще капини, круша, съответно свежи плодове в порядъка на около една малка купичка. Добавяте вода и може да овкусите и с 1-2 блокчета черен шоколад. Така получавате един протеинов шейк, който е изключително с натурални продукти и съответно ви осигурява всичките тези фактори, които ще подобрят вашето възстановяване. Може да го приемате около половин час след тренировка. В рамките на това време тялото има нужда от тези хранителни вещества и трябва да му се доставят. Ще ви предложа още един шейк, който може да ви замести хранене и когато сте на диета, особено за дамите и изпитвате непреодолим глад, самия апетит се тушира от този шейк, ако го имате подготвен. Той включва краставица, лимон изцеден, сок от лимон, целина и спанак. Тези зеленолистни зеленчуци съответно са богати на фолати, богати са на магнези. Всичкото това може да го минете в пасатора
или в блендера и да ви е готово в хладилника и да го ползвате, когато имате непреодолима нужда от хранителни вещества.